от пехотата. Фуад Паша заповядва да се вземе от магазините газ и да се запали с нея моста, но се оказва късно, тъй като предните руски разезди влизат в града и приближават моста. Успява да изгори само дървената настилка на някои от носещите гради. Преминавайки през града, по пътя на отстъпващата руска кавалерия, ротмистър Цуриков забелязва на десния бряг на река Марица голямо количество кавалерия. Мостът бил запален и горял. Уланите започват да стрелят по противника и са посрещнати от силен огън и са принудени да използват като прикритие близките къщи. До идването на предните части на колоните на генерал Шувалов и генерал Вениаминов. Към обяд в Пазарджик пристига и колоната на генерал Вениаминов.